Okay. Nuevo que es el Bedouin. Ay, Yeah, that guy is the target. Yes, is the next target. Is I go to the hard. I go to the new motorcycle. I need the racing. The rally of Tunisia is very good training for me. For my team is now is very happy for the free race in the Tunisia. Успешно преминахме днес административния и техническия преглед. Предстои ни брифинг с точно обяснение за утрешния ден. За утре ни очакват 300 км, от които 32 връзка и 264 са състезателни. Много интересно, тук е лидера в световния шампионат Дмитрий Павлов при АТВ-та, който най-вероятно тази година спечели шампионската титла, тъй като е много добре подготвен и много сериозно участва във всички кръгове. Очакваме да се справим добре с пустинята при първия ни досег с нея и с Африка. Hi.